Никога цвете не бих подарил на този грозен селски дрътминдил. Дайте да видим какво баба Гърнушка ни е оставила за обяд. Диня. Абе ти става пенсия, само дини ли ми купуваш вече 2 седмици? Ще хвана дяря, бе. Взимай си в мирисаната диня. Как не съм се сетила да дойда тук по-рано? Гледайте какво е хубаво. Надалеч съм от баба Гранушка, направо муцква. Айде ви долу в тия канали само да видя този грозен парак. Айде покажи се, ще го приема колко си гнусен. Ето те, оле боже, ама ти направо си по-грозна от Гранушка. Майко, не мога да гледам, чак ми кървят очите. Мали, защо всичките си отправи историята в тази къща? Къде се намерихте групичката? Всеки човек може да е грозен, ма ти направо прекаляваш. Чак чайките не искат да те серат. Така, имам едно специално